Тестваме вайрал рецепти. За да не ги тествате вие. Добре. Did you know that if you blend boiled eggs, cocoa powder, milk, honey, and vanilla extract, you'll make a chocolate pudding that's not only super high in protein, but also very healthy? Искаш ли протеинов пудинг? Да. Да, бе. Правим го. За тестване стана малко по-течно, отколкото очаквах, ама нека да пробваме. Дай първо тя лек. Добре, като за протеино. Любовче! Имаме нещо за тебе. Почнали сте без мен. Да те изненадаме. Алеко, те 1 от 10 колко е? Чакайте. 150. 150 този път? Да. Според мен е 7. И аз мисля, че 7. Като за протеиново и здравословно е супер. И е сладко. Така че препоръчвам.